ефтино. Бягай. Бягай, че е грозно тук и ще му отрепат. Ох, майка си. И баща ти. И леля ти после. И как ти. Чорапи нямам, чорапи. Бъди хубав меч, диамантен енчантът ще ми дойде много добре. Ей, на този меч ще ми дойде. Що лагва така гадно? Ето. О! Не, убиха ме. Нещо много гадно ми лага. Хило фенчето. Играем Hunger Games, ама много ме нерват тия. А някой какво прави? Банеца на премиера. Hello. 5, 4, секунда, 3, 2, 1. Благодаря за филма, предполагам от фенчето. Няма погледам. Аз меча аз го взех, не е честно. Курви. Курви. Ми курви са ми. Няма виждай момчета, така. Ми курви са. Фак, бегай. Богданчо. Сега ще почне тук едно броене и едно работа, ти ще почнат да ме бият всякъде, отляво, отдясно, отпред, отзад. Ти за бой ставаш. А ти не ставаш за бой, не? Не. Аз съм добро дете. Фак. Най-добро. Ма ти... Дай да бегам тук, че не ми занимава с тебе. Сега че ме отрепат тук. Защо не? Ма че ме отрепат, ме убият. Е коледно. Бегай, сигурно ми се занимава. Така... Кой има тук? Подаръче. Обаче няма храна. Храната е голям дефицит в момента. И започва да става все по-нужна. Идвам толкова. Играта почва толкова, да знаеш. Бягай. Това тук е. Салничко ли си има тия? Джакпот! Обаче храната става все път. Трябва да издем храната всичката.
На колко години си? 23. Фолфорио Фенчето, благодаря ти, Фенчето. Стар съм, казва Инето. Стар съм, да. Но само, че тя е по-стара от мен. Тя е на 30, кажи. Горе-долу. Скоро ще ги удариш. Не ми църкай, не ми църкай. Това. О, в конюшната има нищо. Хора. О, давам се бим. То съм видял. Ето, сега батерията ми се зарежда. Къде си? Зарежда се, зарежда се, зарежда се. Зарежда се. Зарежда се, зарежда се, зарежда се. Той преди кабела не е можел да я зарежда. Разбираш ли? Зарежда се, зарежда се. О, Тонко, о, пъпчака. Щом съм щастлива да си пази. Пише чарджинг, да не? Да? Аз си виждам, че тя се пълни. Ти от кеф, аз не можа да се на кеф и аз че го отрепах тук един. И то доста силен, тъй като гледам. Опа. Шит. Ох, на батко. Ох, много. Как те нацепих грозно. О, много грозно. Направо. Ни гащи ми, и ни чорапи ще ми дойдат да ще ми свърши страхотна работа. Чорапи ли искаш? Гащи. Чорапи, да. Къде? Имаш капа до теб си. Факт, че Имаш капа си. мисля, че някой почна да цепи. Обаче няма храна. И това е проблем. Ги я изяде. Пеем сирна и вафли. Ма каквото пеносирани какви вафли, трябва ми, мръвка ми трябва. Пеносирани вафли. Това ли ядахме, верно? Пеносирани вафли. Това само студентски град. Пак ще загубиш. Що бе? Изби ги всичките. Вие сте бати черногледите хора. За такъв нуп ли ме имате? Кой ти маго отрепах? Който го нема, ето чорапи. Та-дам! Идеално. Там. Не бе черно на нещата. Кайте ще ги смачкаш, ще ги избиш като кучета, ще ги стрепиш. Ще има трепане, ще има клане сега. Както беше. То път нас отдави и аз го трепах във водата. Супер лесно. Супер изи. Някакъв е там.
Х3. Чакай, Томко. Картите. Чакай, Томко, картите. Че пак ще има служебна победа. Защо ми гледаш сериалче на твоя лаптоп, а? Какво? Защо ми гледаш сериалче на твоя лаптоп, а на моя лаптоп не играеш? Искам да видим как се играе на моя лаптоп, правиш, защото сега след инсталацията трябва да се играе супер яко. Трябва въобще да не лагва. Утре ли? И аз за колко преинсталирах днеска? Не знам. Преди малко компът ти угасна, защото се изплаши от мен. Томко ти вика, виж как се дразни. Че компът се изплашил от него. Да. Виж как си играе с тебе, виждаш ли? Малко Hunger Games. Къде е? Къде е? Покажи ми го. Покажи ми, отивам го, трепя го. Отивам да го убивам. Покажи ми къде е, бе. Ей го. Чакай малко, Томко. Влизам и го почвам. Как се влиза тука? Как се влиза тука? Аха. Добре, как се влиза тука? И ги двама. Ау. Котре. Така бе, Богдан. Цигани! Как се кажеш? Казвам се Богдан. Окей. И много ги бия. 2 в 1, влизам, отивам и ги убивам. Въобще не си играя с тях. Ей. Си циганин, аз знам. Събим ли? Не това да се фърли меча! Победа! Оте, моля. Бихме ги, бе! Не откачвай. Латка, ела така. След колко вече сме? Yes!